Защитниците на Старозагорския парк Бедечка се ангажират с първа задача да направят доброволчески акции за почистването и облагородяването му. Зелената площ се простира на 400 декара, има над 3000 картотекирани дървета с паркови алеи и е готов лесопарк. На 18 юни има местен референдум, на който старозагорци трябва да кажат дали паркът да се запази и почисти или на негово място да се направи квартал. Защитниците на Бедечка призоваха да се гласува с «да» за парк.